малко късни размисли, но замислили ли сте се защо култовия филм на Антони Хопкинс „Мълчанието на агнетата“ се казва именно така? Понякога си мисля, че много жени живеят точно така, тихо, свикнали да мълчат, да премълчават. Често чувам такива жени да казват: „Не ми пука, няма значение“, но аз съм свикнала да ги наблюдавам, хората да наблюдавам. Част от работата ми е такава и виждам, че те премълчават, но тялото не. Тялото говори с безсъние, с умора, напрежение, болести и става ясно, че всъщност им пука. Та наскоро прочетах една история именно за Антони Хопкинс, в момента, в който е на върха на славата си, той изпада и в нещо като депресия и точно в този момент среща една жена на име Стела. Обикновена жена, която е отворила току-що своя антикварен магазин и се чувства добре с това. Тя е зряла жена на 40, 41, 2, 3, мисля, в момента на срещата им. И тя реагира на Антони Хопкинс не като повечето вау, нали, на артист от неговата величина, а е съвсем естествена. Не се опитва да го впечатли, не се притеснява от славата му. И по-късно той я описва, че се движи с такава жизненост, лекота, радост в магазина си, нейния магазин, и е щастлива от това, което прави, и е просто себе си. И се влюбва в нея, именно в нейната жизненост и естественост, в това да бъде, колкото изтъркано да звучи, себе си, без да се опитва да го впечатли, да се докаже. И понякога си мисля, че всъщност това е най-силното нещо в една жена. Не доказването, а способността да кажеш: това не ми харесва, това няма да го търпа, но да го кажеш на глас и да си готова да застанеш зад последствията. Дори и това да означава да си сама. Тази жена дълго е била сама. До 40-та си и кусур годишнина е била сама. А сега е щастлива, защото е себе си. Замислям се, кога за последен път си казахте: това не ми харесва. Не на ум, а на глас.